Добър ден на всички! Добре дошли в Петрич, Калифорния, 2016 година. Денят е четвъртък. Няколко дни преди няколко дни преди Конгур Airfest 2016, първото състезание за 2016 в български даунхил серии. Град Петрич. Точно така, в град Петрич. Пред мен ще кара не кой да е, а самият Тедо Мавродиев от клуб Vivo с много яка тениска, между другото, покажи на хората да я видят. Честър, батко! Честита тениска. Благодаря. И така, слагаме маските и потегнем надолу по тресето. Тедо, брат, карай малко по-бавничко за мене, заради мене, защото знаеш, че съм бавен. Чакай да си сложа маските и да потегнем. Така да много да гледам камерата. Дай му газ, брат. Тръгваме по тресето, старта е на същото място като миналата година. Тедо разсича със страшна скорост. Тук линиите са затворени вече. Момчетата сложиха лентите малко по-рано. Тези от вас, които бяха тук миналата седмица, си спомнят, че беше много готино за каране. Тедо сега ще ми покаже хип джъмпа. Аз ще мина отстрани. Леко прискам яка, баси майката. Тук е преебано вече, да знаете. Слизаме в долната част малко преди трапеца. Още няколко виража и сме на засилката за трапеца. Хоп! Ето я и нея. Ето го и Тедо пред мен. Сега ще направи някаква брутална чупка, аз съм сигурен. Дай му газ, Тедо! Както винаги не човек. Взимаме виражите и се насочваме към степ-ъпа. Аз няма да скоча степ-ъпа, защото съм шубе. Тези стъпала съм сигурен, че ги помните. Сега ще прехвърлим на камерата на Тедо, аз ще мина по новия чикам лайн. Минаваме направо. Ще видите си малко как изглежда всичко през камерата на Тедо. Тук има някакви идиоти, дето се правят неинтересни. Продължаваме надолу. Тедо трябва да е някъде пред мене. Ето го и него. Изчакваме. Време е за road gap-а. Пак през камерата на Тедо ще го видите. Road gap-а между другото е променен доста, както се вижда. По изчистане. Влизаме в долната част. Тедо вдига доста прах. Виражите между другото тук са много готини за каране. Както виждате, разбира се. Много прах дига този Тедо обаче. И така. Новия хип джъмп. Той не е много нов, де. Тедо малко ме забави. И така. Имайте предвид, че тук има нова част. Нов скок, който трябва да се скочи по този начин. За мен днеска не ми се скача нещо. Продължаваме надолу. Ето го и Тедо. И сега ще видите новия дълъг скок. Пред камерата на Тедо. Ето го и финиша. И така, пресякваме финала с Тедо. Ево-та, Тедо. Супер! Ево-та, брат. Петрич, Калифорния, 2016 година и множество папараци вече тук. Очакваме ви този уикенд тук в Петрич. Петрич, Калифорния! Да се насладиме на това жестоко състезание. Благодаря ви и чао от мене!